се двумиш кой да хванеш ли? Чакам Гаро. Там има някакво дърво паднало долу. Не отдолу не ще. Той му е дигнат джипа на Гаро, Нали му е дигнат? Май торсионен не може да кажа. Само пренатегнали, завъртяли са торсион, че може да са. Той отзаря на кой, на пружина ли? Жени, двамата сме същи. Преди няма да го изчакаме. Аз го ще правя, че бързам. Какво означава бърза? Що хубаво да имате разстояние, кара до газети. Трябва да има 20-30 метра, не повече разстояние. 5-6. Да. Аз да уточним разстоянието. Да натискава да е въд. Каптенер имаш на път. Последния момент. Тук е втаса. Той обработваема нивата, е? Мале не. Нивата е паприкаш. Чакай го. Чакам. Пак му тъпча пътя се, нали? Дай се разберем. Май тук спре човек.